Десният бял дроб се състои от три части граници. Предната част достига до четвъртото, петото ребро, назад до страничната стена и до... назад до спинъс капен лае. Така, десният бял дроб се състои от три части граници. Предната част на четвъртото ребро достига до петото и шестото ребро, назад до страничната стена и също така назад до... назад до... назад до... спинъс капен лае. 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 Това ребрата са като клавиште на рояла, а? Първо. Първото. Второ. Не, не. Първо. Второ. Трето. Става така, не става, не става. Трябва да се научи да ги броя. Скелета! Къде е скелета? Трябва ми скелета! Това е. Така. Първото ребро. Първото ребро. А, то не се напипва. Второто. Второто тук. Третото. Така. Какво се свиваш? Пръстите ми са студени. Е, нищо да е, няма да умреш. Ей, пръстите ми са студени. Второто. Третото. Не, така не става. Ей, толкова си слаба, пък едно ти се напипват ребрата. Не, не става, така не става. А, ще ги нарисувам. Въглена, въглена. Така. Първо. Първо. Второ, второ, трето, трето. Е, сега всичко е ясно. А? Като на длан. Сега, така, сега остава. Сега остава да я попречукам. Стой така. Първото ребро. Добре, първото ребро. А, второто. Второто, добре. Ето го, третото. Не мърдай! Стой така! Не изтривай там ивиците. Аз ще позубря още малко. Може ли да вляза? Идвам при вас с една молба. Услужете ми за час-два с вашата прекрасна девица. Рисувам една картина. Да. И без модел просто не върви. Да, не върви, не върви. Ама да, разбира се, вземете я. Анюта, заминавай! Заминавай! Но...
Какво се дърпаш сега? Човека моли за изкуството, нали така? За изкуството, да. Не за някакви си там празни работи. Като можеш, то да не му услужиш. Нали така? Да, заповядайте, заповядайте. Да, така е. Значи сега, вие като каква картина рисувате? Психея. Психея. Хубав сюжет, но да. Нещо не върви. Не върви, да. Да. Налага се да рисувам все от различни модели. Така ли, да. Вчера, например, да. Рисувах една с сини крака. С сини крака? Да. Айде. Питаме, да. Защо краката са ви сини? А. Ами те чорапите пускат, каза. Блъчков, а вие все зубрите, а? Щастлив човек сте. Имате търпение. Да, вижте, медицината е такова нещо, че някакси беззубрене не може, разбирате ли? Извинете. Извинете, Клучков. Но вие живеете ужасно. Ужасно. Като свине. Дявол ви знае как живеете така. Тоест, как така, като свине? От баща си получавам само по 20 рубли на месец. С тези пари, съгласете се, не мога да живея нормално като един приличен човек. Че е така, така е. Но нали културният човек трябва да бъде естет? Да, трябва да бъде естет, но... А, така. Но леглото е неоправено. Ами учебниците? Разхвърляни! Разхвърляни. И дрехите! Дрехите! Ау, и плъх! Ау, това е храм, търне е плъх. Това е на Анюта. А да, тя Анюта днеска беше много заета и затова не може да разтреби. Анюта. Анюта. Анюта! Анюта, отивай! Айде, какво стоиш? Ако се тръгваш, тръгвай си. Ако не, сваляй си шала и оставай. И хамстъра може да остане. Събличай се. Продължаваме. Така. Така. Десният бял дроб се състои от три части граници. Така. Четвъртото, петото ребро назад до страничната страна, напред до спина скапула е, да. Равнашния стоп. Другите 5-6 ребра. Левия бял дроб.